Какво мало? Картофли? Да. Ама това воден картофли, речен. Искаш ли във водата? Дали това не иска? Студена ли? А да студеничка. Няма нещо. Ама тя се навежда напред. Да, ще се открим. Искаш да взема. Чакай, кухни си. Не, трябва да се видиш. Ай, сега. Рибата, цаца. Ти фана риба, цаца ли е? Рибата, цаца и яде. Ето я. Не може да изяде. Хванах я. Ти даде ли? Аз ще чакам. Ай, че скучи. Защо не иска? Защото е ледена. Я бръкни ти с ръка да разбереш, що ми. Хубаво е. Добре. Кухания ми си ела. Водата. Папа. Айде. И ти ли искаш да си топнеш краката във водата? Купни. Добре, али? Ама да знаеш, че ти си поискал. Това съм. Ей, разбира се за тази. Аз не рибата това. Рибата с овче е вкусно. Това не имаше тази по-малката. За Михела. И за Михаела ли стана една рибата? Познай това дъщерята с какво се движи в кораб. С цвете, бухарче. Сега ли? Малко така. Айде. Как е водичката? Идеално, нали? Идеално. Сега те обуя ли? Ей, сега така. Водичката е кална. Ей, така ще вземе тата. Опа! Само седиш на крака. Вие парате ли? Само ти всъщност крачете там. Студена и вода. Я си верни крачетата срещу мама, че ги снима. Ето мама. Искам да така, не мама. Защо? Обичам да ме снимат. Чисти крачета. Защото не е хубаво. Защото не е ясно. Защото не иска децата. А как минава без камъните? Кой минава? До водата. Как? Тя ги намокри и минава. И камъните какво казва пали? Ясно знам. Искам тук на... Бабук, бабук. Аз искам тук на изкупа. Ти го не дъщу? Да. Слезе на водата. Не дай да слизаш на вода. Като нали измихме крачетата. И мама сега ще... Шале, шале, ти миналата година ти беше с един пампър, така? Ама го беше бил пълно. Наша шапка. Какво е? Шашак. Шишарка? Шишак. Шишарка. Аз ще я хвана. Това не е ли цаца? Цаца е. Отплува. Отплува цацата. Към море. Защото не искахме да я ловим. Да я ядем. Къде? Виж. Цацата е това. Цацата. Цаца има и шишарка има. Ей ти на цаца. Това ти ги лови с горе ръце, нищо че хапат.
Какъв смел. Ни капе. Ни капе. Чакай мама да донесе обувчиците тогава. Цаца. Риба! Риба, ама таса. Таса, ама риба. Ела тато да пузе. Ела тук да седнеш, мама ще ти буса талончето. Ти сама? Риба, цаца, ето я. Едасала се. Ядоса. Ало, те са много опасните сега. Не ме ухапа. Не те ли охат? Не. Не, тя се опаша от тебе за това. Ударих я. Добре. Тато. Твой по главата. Аз се мъча да ловя. Но там не захапва въдицата. Мисли, че това е гъсеницата. Не я захапва. Кама риба. Пети, колко е часа? Едасала се. Четиш. Капе, но аз се ударя. Аз се шапка. Тацата риба я е. Ще я скрити. Ногде. Има комари като врабци. Мгм. С мене вчера един гората маклава я така пуска. Пешо да го беше захапалите. И то сигурно имаше какво, ама не го усетих аз на време. И че ще го донеса на пети за една сутичка. Тацата риба. Благодаря, аз ще сглътя. С макарони. Може си цецко само да ми се А ти ме напръска с студена вода. Да ми се сам. После ще я отготвим, тата, за това ти напълно. Като искаш да изготвим първо, има и други хора. Стой! Риба, отплува. Ами али, ако не бях те фанал тебе, ще да фана рибата. Айде се боя. Мокра? Та разлика, че аз не нося нищо. И що ще да